Ей, тези ли бяха безсмъртните? Съобщение за гледащите. Я бягал тук, мършляк такъв. И когато всички са отрекли от него, всички, и изведнъж се покава отгоре и казва ту-ту. Днес всъщност е денят, в който Слави Трифонов окончателно избра да не остарява като катедрала, както каза при Кевор Кеворкян преди 20 години. Би ли си колирал с Борисов? Не. Добре. Не само не биха, никога няма да го направя. Ако вие не работите тук, ние ще бъдем принудени да вкараме специалисти от други държави, които ще работят за 500 долара щастливи. Сега, за да не говоря чисто политически всеки път и да има някакво популистко говорене в цялата ситуация, аз ви предлагам, понеже има такъв народ, носи отговорност в изпълнителната власт с няколко ресорни министерства и те се използват възможността, нали, 100 дни, какво свършиха, пък нищо не свършиха. Вие няма да отидете където решите. Това, което чувам, са популистски лозунги и икономическа философия, която, ако мога с едно изречение да обобщя, е да го духат бедните. Благодаря ви за изказването. Винаги предизвикате голямо оживление в залата. Има моменти, в които имаме нужда от положителни реакции в тази иначе изпълнена с толкова негативизъм сграда. Години наред ни мачкаха, обиждаха ни, казваха ни кръшляци, взимаха решения без да ни питат. А сега никой не носи отговорност. На кой трябва да се търси сметка? Напиши име в коментарите и ако не искаш пак да ни мачкат, последвай профила.